И какво става, хора? Аз съм Даунби и днес снимаме за първи път в CSGO. Това ще е кратко клипче, в което просто иска да ви споделя това. И да. Уау. Окей. Така. Още мога много да играем. Затова ще виждате как ме убият. Но какво се прави? Вау. Бей! Добре, това не го видях. Окей. Яко е, че дават повторение, да знаеш, че сте убили. И отново смени наред. Така, автомати е, това е нашия автомат. Малко мишката ме дразни, че е така някаква странна. Ама какво да направим? Ей там. Уау, не знам. Добре, кой е първи тук? Те са... И пръснаха с снайпера. Бе, те направо опиха. Нищо. И като цяло ще правя и също така и поредица на тази игра. Така че очаквайте или всеки ден, или поне по клип на CSGO. Така че надявам се да ви харесва това. Ако ви харесва, може да лайкнете клипа, да се абонирате ако не сте. И да, сега ще пробвам веднъж на още един рунд. И това ще бъде за този епизод. Ще се видим след малко. И сега този рунд да видим какво ще направим. Така. Имаме 3 умирания и 0 убийства. И кой маза ще бити? Ей, много са! Стига, бе! Само ма плаши. Аз не мога да... Аз не мога да ме раня. Добре, арест това е човек. Стига. Да, той направо ме обърна. Те. Интересна е като цяло играта. И да, кеф може ще снимам на нея. Так след известно време може да очаквате и GTA 5. Но само очаквайте. Ето къде е залагали бомба. Къде е обезвреждах по-скоро. И отново сме тук след кратко забавяне. Те са заложили вече бомбата. Стига вече. Добре хора, това беше за епизод, стига сме се играли и ще се видим в следващия път.